Make the ground shake. Здравейте, фенове на MV TV, аз съм Мистер Геймър, и най-стъпи ме скоро. Да, и сега това аз ще обясня малко. Това ще е туториал как да рендите типове по аматьорски, както го казвам аз. С Camtasia Studio 8 е твоите, нали така? 7, прощайте. Той трябва сега да импортне типовете, нали да правите. Така имаме тук и да. много гледаме. Как ги ще правят? Хора, аз съм Мистер Геймър, аз съм Покажи им как да се импортне. Импортване на клипове става много лесно. Избирате върху Clipbin, не върху Library, Clipbin, Import Media и си импортвате. В случай имаме Capture One. Импортваме го и сме покрили. Така, сега. Library, тук виждаме някакви музички. Има някакви музички. Има някакви такива картинки. Които могат да станат за интро, но няма да е в този епизод да ви го покажа как се прави интро. Така, нека се върнем към нашия клип. Можем да сложим музика по следния начин. Цъкате ето това. Да. И аудиото и видеото ви се отделят. Сега, искате да няма звук, просто избирате върху аудио едно. Не върху аудио 2. Аудио 1, ремонт на таймлайн. Върху аудио 2 също. Избирате на library, аудио и има лампата на музика. Аз избирам ето тази. И така, обаче е, че музиката е твърде голяма. Нашето видео и да. И това, идете там, където искате, нали, където искате да свърши музиката. Намалете си го малко с тази лупичка. Тук. И идете на Edit, Split или просто спнете бутона S. Сега само че се направих на пустия. Така. Само да го направя аз. Спнете бутона S. Допълнете това и изберете Time. И сме го регулнали от нашия таймлайн и сега имаме музичка. Така. Не гледайте, че тук няма нищо. Продължа, аз съм сигурна мишка стана. Но да, това сега как да добавим текст? Избирате на това лаус, тук имате някакви картинки. Това добавите картинката, като тук изберете вашата картинка. Само че аз не мога да намеря картинка. И избирате да използвате картинка. Има и друг начин да изберете това и да добавите ето тук. И тук напишете, нали, вашия текст. Така, нека сега просто да добавя. Усмиря малко и напиша в него сега да ви обясня. Селектирайте текста и оттук изберете някой цвят. Естествено, тук има и още цвета. И си изберете гамата на цвета. Примерно зелен и прави само зелен. Сега видите, че тук нека го направим, примерно, да се появява. Примерно, ето тук. Слагаме го обаче да се появи гладко. Пейни на тъмно, но не повече от според мен 20 секунди са достатъчно. Нека те съм сега. Да видя, че излиза и вид и се маха така много бързо. Изберете на Fade Out и го служете него на 20 секунди. Ако лесно, ето го на 20 секунди. Обаче нека си има пак да държите. Они го разтърпат ето така. Вече пак е малко. Това направим. Изберете тук и изберете според вас колкото е нужно голям шот. Не е толкова. Да е правилно.
Ние фейдаут да го направим на 30. Така вече има ефект. Сега. Ако искате да зумнете нещо, избирате на Zoom and Pan. И ви избира целия... Всичко ви избира. Аз само ще го рамувам. Значи, ако имате Zoom, просто идете върху първия Zoom и изберете Remove All Zoom Keyframes. Ако и първия заснете, има такива зумчи. Сега. Изберете там, откъдето искате да започва зума, примерно тук. И дайте Add Keyframe. Да видите, че тук има едно scale. Scale не го купувате. Парайте това. От тук може да се навали всичко, като ви е удобно. Тук има един duration, който може да направите solar или faster. Сложете го на 25 секунди, ако искате на повече 25. На 50%. Горе да отпадаме. Да, идеално. Сега прямо в ето тук. Изберете Ocean Keyframe. И го дайте на зума. Тук на 50 секунди няма точно на 50 секунди. Някакви какво се случва. Така, обаче да е малко милан год да снимам. Но да, карай. Сега, ако имате още едно видео... Също си ми изподелил екран. Ако имате още едно видео, и нали те са 2 часа, искате да се срещнат по някакъв по-такъв начин, нали аз няма, ще си остава аудиото. Само, не, ще ремувам. Избирате върху първото ключ и избирате тук. Сега вече тук има това и това. Значи няма значение къде са. Няма, просто където различно. И вече има, нали, това за това. Какво ще става? Избирате тук. Изберете примерно дали това какво ще стане така, ще се такова и ще стане така. Значи не го тестваме. Го сложа тук. Нека им как стане. Сега тук може да се продължава друго видео и така. Мисля да се направи нещо пауза. Сега, за да реднете някое видео, какво направите? Избирате да Produce and Share. От тук избирате на HD. Да, забравя да ви покажа друго с половец. Тук има Control Event, т.е. примерно, тук може да изписвате самия... Ако ви трябва някой фон. Просто цъкате и долу си избирате всичко, примерно. Става го. Това се прави, се фокус, своето ефект. Сега обаче, тук има ето това. Прави. Нека идем ето. Ето. И виждате, че има. Може да го сложите тук. И какво може да го прави? Ами това служи за такива... Прави
повече. Ако искате да цензурирате нещо, мисля да не се вижда. И че горе-то тач тест, но разликата между това и това е огромна. Сега, нека си говорим и да направим нещо различно. Тук има много неща. Има това. Я видя, че това е една цяла стрелка. Утре е цяла. При вас е цяла. Но, ако я обърнем, ето така. И я сложим ето така. Нека ви какво се случи. Вау, много готово. Как да го редим? Тук има съвсем много различни, нали, стрелки, но да цензурирате нещо, да включваме това, защото няма шанс. Избирате на Production Shares, избирате HD. Избирате напред. Избирате това. И до сейвите някъде. Да сложиш сейва тук. Запиши, но не може да си го където си искате. Така, това. Какво прави? Прави папка с името на файл. Мисъл, примерно с Notepad. Не с MP4, нали се не с Notepad.mp4, но с Notepad. Примерно, тест. Когато съм накрай, просто така. Окей, хора, върнахме се, просто да на един гав. Когато това стане... Посмотрим на край и да си ето е папката. Така, хора, върнах се и видите, че тук е сейфаното тест. Нека сега го отворим да видим какво става. Това беше за този клип. Благодаря, че ми гледахте. Аз бях Мистер Геймъра. До скоро.